Yep. Въпросът,
Венцислав Занков е преподавател на особения и понеже той преди малко подсказва, че доктор Венцислав Занков, той написа една много сериозна дисертация с заглавие тяло на хората, изкуство на прехода. Това е темата на Венцислав Занков, не само на дисертацията, това е темата на цялото творчество. И това е същото на Венцислав Занков. Тялото на хората, изкуството на прехода. За мен обаче тази изложба задава въпрос към първата част от това заглавие. Не толкова към изкуството на прехода, защото то свърши. Въпросът за прехода е прехода. Въпросът за прехода и за новия прехода е извън заедно на тази изложба. Тази изложба е фокусирана в момента за тялото на художника. И това ги имам интересен за тук ще се послужи с едно разделение, което прави големия специалист по европейски модернизъм, професор Дени Дрога, който твърди, че в европейски модернизъм имаме изкуство на европейски модернизъм, имаме две основни тенденции. Едното е фестивалът на спорта, а другото е влечението и по-скоро центробежната енергия на тоталната програма. Интересното в тези две посоки, ако вземем, е, че фестивалното изкуство, което е близко до авангарда, фактически се опитват да следят изкуството за живота, да актуализира. Тюрбът, който това ми трябва да се каже в изкуството, в ритуално живеене. Докато тотално това на изкуството е нещо, което винаги отличава от това. Защото нейните рефлексии са различни, всяко направление на всеки автор, но и нещо друго много трудно може да признаем, което е организация на тремешно това на изкуството, а това е една центробежност, която иска да върне по-скоро изкуството в ритуалното и то не толкова в живеенето, а по-скоро с ритуалите, които са на тази изкуството. Тази изложба задава този пазар на очакването на ужаса. И ако видим нейната технология, т.е. нейното време, тези неща, като е много момент, ще видим, че макар и една това, тя е много дълга и продължителна в своето очакване да се случи. Да се случи днес, тук. За мен е интересно това, че в тази изложба, на отношение на Ventsislav Zankov, което аз избрах днес, е, че той извършва едно движение, което може да не си дава за ясна сметка, именно за тази изложба. Той отива от тялото на фигурата и той се смисъл много безкрижно. Това е една много интересна преминава, защото в фигурата всъщност няма тяло. В фигурата се съдържат живите и мъртвите тела. И фигурата е един много страшен момент в изкуството. За мен тази форма, тук съм много съгласен. Тази форма е посветена на фигурата. С цялото нейно обезпечаване на тялото. И в тази посока много добър търсени колегите на фигурата, защото връщането на фигурата способ
връщане на много други неща, съгрупаване на възприятието. Това е възприятието в контекста на тоталното това. Това е тоталното. Благодаря за внимание. Thank you.
Продолжение следует...